Здрасти. Здравейте, Иванията, аз съм Върсова и днес мен е Норай Николаева Кирязова и Рая Димитрова. Те ще правим такова кисело предизвикателство, не знам какви са нещи, честно казвам. Това е домашен оцет, за това ще такава. Значи ще отговаряме на въпроси и ако сгрешим, ще пием оцет. Ще ви трябват въпроси. И така, ще таковаме, ако отговорим правилно въпроса, няма да Ива, чисти камерата с ръката. Ако отговорим правилно, няма да пием оцета, ако не отговорим правилно, ще пием една лъжица оцет. Имаме така. Сега теглим въпрос. Тя няма да е половина. Не, ще точно казвам, ще ви го покажа даже. Не. И така, започваме. Ще мокни бе. Чакай, служи го. Значи, чакай, дай. И започваме. Така, имаме някакви там 50 на 50, приятел и публика. Така, моля, чакай, аре бе. тук ще го оставиш коктейл. Спусти, мама! И продължаваме. Може да го чуем. Популярният коктейл Bloody Mary задължително включва сок от... Чакайте хора, са туковици камерата. Така, Ива, apple.grape. Абе, остави го тук да избираме заедно. Мисля, че... Започни игра. Ива първа ще бъде. Така, колко време взема на земята да обиколи слънцето? Не, всички... Не, всички ще бъдем. Една година. Ива няма да пие. Абе, всички няма да пием, защото това се е ясно. Кое е най-голямото животно в света? Жираф? Синкет. Ей, Ива да пием. Абе, Ива е малко кликани, че не се виждаме. Измерва барометъра. Атмосферно налягане. Не го знам. Просто много. Не, чува Кой е най-популярният спорт игра? Тенис, баскетбол, волейбол? Футбол. Тенис или футбол? Не футбол. Къде го съм? Светлината година се отнася за... Скорост. Не. Не без скорост е. Добре, скорост. Не, разстояние. Или енергия. Добре ли за разстояние, бе? Или... Скорост. Не, разстояние. Много сте лоши. Сега започваме. Ти си права. Ами трябва да пием. Сега трябва да пием оцет. Майка се лъжи. Нищо бе, мама. И сега... Великия... Много мирише. Човек, защо ми сложи най-много? Абе, Взимай сега. Добре, стига да не го. И сега едно. Дайте тук вода друга. Аз съм първа. Едно, две, три. Йоу. Значи ли са лъжиците? Помената де! Да ни прекрасно! Какво? Не. Ужасен беше. Давайте, следващата игра. Не е ужасен, просто е оцет. Давайте, следващата игра. Колко градуса е всеки ъгъл в равностранен триъгълник? И аз искам да играя. Колко градуса е всеки... Няма да видя. Не. Може ли аз да играя? Колко градуса е всеки ъгъл в равностранен триъгълник? Или 40. Колко е? 60. Значи, тук ще пием съвсем малко. Защото малко заваляхме. Не беше ужасно, бе, това е домашен оцет. Това е полезно. Да, мога в Да играя. Рай, аз искам да играя. Стопи малко да си пи, Не, това не може. Спи малко да видиш. Ма чакай, децата сме. Чакай, че го изсипа. Така, започваме. Елша извърши. Едно, две, Хайде, Белша, три. Ама аз не пия. Айде. Треснах се и ушай, защото ви спи. Ужасно. О, да голяма гърлка. Ама свърши му.
Косата на Орай. Чакай, че не го спря. Чакай, спря. Айде, продължаваме. Абе, стига хора да Аз сам ще спра. Няма да приема оцет, защото беше ужасно. Не беше ужасен. Оцет просто толкова против беше, че... Това ме справи спря. Ти имаш още 5 минути. Довършете поговорката. От трън на глък. Стай го тук, може да гледаме. Популярният коктейл Бъди Мери за сок от... Ива да не се. Какво бяхме написали? Нищо не Грейпфрут? Грозден. Не съм се размисля. Камък ножица се хартия между двете, аз не отговарям. 50 на 50. Не, няма да натискам. Не го натискай, има малко Айде. шанс. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Давай. Значи натискаме грозден. Добре. Домате! Така. Коя Сега трябва да единица се измерва енергията в храните? Калории. Коя единица измерва, калории? Ще са още в трети Кое клас. прилагателно се използва за описването на Панорамни гледки от високо. жирафско око, птиче око, маймунско око, слонско око? Майче, птиче. Защото птиците са някакви такива по-гледащи. Мацах си го съцето, мацах си го съцето. Гръцката митология от какво беше Бързо бяга да направена ти косата на медузи? Значи в зми, точно така. Част на Кого е чест кръстен на кого е кръстен континент? континента Америка? Америка. Чакай, тук се види. Джейсън Кук. Не, чакай, не е Юрий Джейсън Кук. Гагарин. Америго или някакъв. Това е. Как? Америго, Америка. Това е. Ще ме Чакай, притисни. довършете поговорката от Трън. Какъв Въглехидрат. въглехидрат може да бъде намерен в картофите? Нишесте. Мамо, не ще сте. Малко мами. Цариград, столица на Римската империя и Византия, а по-късно и Латинската и Османската империя, името на Тук съм, Истанбул. още живея тук. Майда. Ода! Аз го отговорих. Добре, няма. Моля да се Ще имах ли се бе? Кой Не, къде се е стои? официалният език на Австралия? Стига жай! Английски, италиански. Не, чакай, не. Австралия. Не, испански. Не. Давай натискай. Италиански не е ли? Аз ви казах, че е испански. Английски! Какво в Африка английски? Не е ли африкански? Айде, бе, Ива. Айде, стига, че се би. Ма вижте, имаш 2 минути. Краса, праса. Имаме 2 минути, хора, за една игра още. Добре, така. Нил Армстронг. Стронг и Едуин са първите, които стъпват на Луната. Чакай. Стъпват на Марс. Пътуват в космоса. Да, пътуват. Пътуват в космоса. Да. Давай. Не са те. Давай. Не са те, казах, стъпват на Луната. Ами аз ви казах. То. От полярния... Мога да намериш на оцет. Кой апарат осигурява пазенето на равновесие от човека? Вестибулале. Последното. Вестибуларен. Как го научка? Че вестибулале. Така, веднъж на колко години се провежда Летните олимпийски игри. На 3. 3. не на 7 бяха. На 5. Натискай който ще аз не Писе на писе. На 5. Казах ви. Казах ви, че 4. Казах ви, че е 4. Не съм го казал. Ама трябва ще вземеш мани. Готов. Сега какво правиш отзад? В чест на кого е кръстен континента Америка? Америка на Америго Веспучи. След 30 година се След отнася нашите за разстояние. И вече за столицата на Румъния. Чакай, Будапеща. Букурещ или Будапещ. Аз си писам за Будапеща. Аз съм за Букурещ. Не, аз за Атина. Как ще отида на Румъния? На Румъния. Букурещ. Сори. Коя кукла е националният символ на Русия? Матрешка. Матрешка. Имаме 5 секунди. Не, една минута.
И така, това ще е края, да. Чао.